Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZONBG. И както казах вчера на стрима, днес най-вероятно няма да бъда наживо, но вие все пак може да следите в Facebook страницата ми. Тъй като остава малко до края на записването за раздаването на тази мишка, ако не сте се записали, може да го направите. Ще ви напиша как долу в коментарите и ще го пинна най-отгоре. А сега ви пожелавам приятно гледане. Играл ли съм го? Мисля, че не съм го играл и е паркур труден. Нали паркур искаш? Нещо? Да, окей. Пускай какво те. Сега ще те поема с моята пръчка! Що си? А, да. Аз съм пиле. KFC, брат. Кво ти липсва на пилето? Що си избява глава, като си пиле? Щото съм полупиле, това е пиле за бедни, брат. Кеви ме, какво? Пиле за бедни. Добре, Кеви ме, как да са ти като готварски шапки? Така. Интересно. Ай, тук вътре има кутия, май. В къщата има кутия. В къщата. Така. Маш пан тук. Ох, мале, то колко се заоби. Как се влиза в тази къща, бе? What? Мен главата ми не влиза през прозореца. Виждаш ли я? Аз влязох. Аз съм добър по тия неща. Трябва ти я пусна отзад. Мале. Къде има врата, бе? Добре, що? What? Къде има врата, брат? Е, тук отстрани. Аз така не видях. Ама тук кутията посмъртно да влезе. Това е все едно да не казвам. Да, да е. Ей, от тук трябва. През позореца. Дай, бутай. Това е... Бутай. Е, колко съм добър в карването. Така ще кажеш. Кой ще помисли? Така, стой сега, внимавай! Дай, сам си. Знаеш ли защо повечето хора не искат да снимаме на тази игра? Защото не издържат. Що? Ми откъде да знам, ядосват се. Сява ги. Аде, що има втора врата? Опа. А сега? Ми трябва да направим нещо. Ми, качих се на покрива на къщата. И? Има комин. И ще влезе и ще скрия в него. Опа, нещо ми бъгна на мен и падна. Пускаме нов мап. Не, няма да се откажа. Просто чакам да кажеш добре, отказваме се. Нали знаеш, че аз на тази игра не се отказвам? Намери го! Намери го! Какво намери? Как да минем? Отиди служи, отиди служи купчето. Добре. Аре. Аз като ти кажа, че няма да се откажа. Какво направи? Какво намери? Бутонче. Чакам те. Опа! А, стой. Е, готово, то само веднъж се натиска. Добре, отдели ни само 10 минути. А, добре, Така, това е Люк. Ти си. Така... Летящо пиле! Е, оп, оп! Добре, направи го идеално и се разплёка. Да, аз се не очаквах, че ще скочи толкова. Ох, чай, че това скачане... Добре, бе! Преди го можех. Трябва да се хваниш за това, колелото. Не, не, можеш и на другото. Ма поне на едното да е. Така. Едвам. Шт, ти го са. Хващам се. Вярно в тебе. Падна ли? Да. Това ще е трудно.
Сега, не. Виж какво стана. Виждаш ли ме? Тук трябва да ти пусне един мазен кючек. Това е пиле в фритюрник, брат. Какво да прави, бе? Просто тръгнах напред и това стана. То там е проблема. Нямам засилка. Може да ползвам. Не. То е средата. Чакай. Беше... Видях как ще стане. Имаше... Не знам за кой говориш. Ето! Браво, бе! Сейвинг! Сейвинг! Добре! Айде! Лодвам чекпоинта! Майко! Добре, дай да им какво има напред, ако трябва да се върнем. О-оу. Добре, аз просто падам. И аз падам. Тихо. Добре, имаме прогрес. Нямаме прогрес. Ще се хванеш ли днеска? Така. Мале. Мале. Добре, тука съм. Сега имаме стълба. Опа, обърка ръката аз. Е, защо минах от тази страна? Чакай малко. Така? Давай, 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 давай! Не! Падна ли, бе? Точно последната стълба паднах! Само гледай. Дай, брат. Гледам. Надъхвай ме, де! Аре, яката допара. Брат, ай... Не. Ей, верно го прави, бе. Чакай, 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 това трябва да го скоча, аз преди тука паднах. А, добре. Често ти между другото се късат! Май, не ли се късат. Често казвам, не ти вярвах. Не ти вярвах, че ще го направиш. Добре, тук съм. Има ли чекпоинт? Има. А, има. Айде, падам. Така, тук сега има много части. А, някаква пръчка взех, има някакъв часовник. Я да прочетем. Да. Това е втори чекпоинт, реално. Айде, това ти е гнездото тук. Стой. Има ли яйца? Чай да вида. Стой, стой. Стой да вида да има. Стой така, стой, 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 стой. Така. Хващаш кокошката за дупито. Аре бе. Така. Хващаш, повдигаш. Няма яйца. И си го ставиш обратно. Искаш... А, виждал ли си как пиле турква? Ми, давай. Няма да коментирам. За стената това. А, че, това се щупи тази дъска, бе! Да, това ти казвам. Тук има наковалня. Има и бастунче, между другото. А! Ма то с това бастунче ще го минем, бе. Кво? Да ти жива ми бастуна! Изтресе ме! Измамиха ме. Мамка му. Мамка му. Мамка му. Така. Пате, виж го, бе. Така. Само да го сложа. Само да го сложа. Не го сложих. Ще пробвам аз. Това е изи, просто... Просто трябва го отсирим, сега... да. Просто, идвам и го праса, виждаш ли? Не виждаш, ама сега ще видиш. Ей, сега го прас! Айде! Тук е бастун. Прави ли го? Да. Но то ти като скочи бастун ще падне. Няма да падне. Ето! Ама, ръката ми, що се чеша по гърба, бе? Аса? Ще се мушна ли от тука? Да, ще се мушна някъде да ходя. Добре.
чих се мате. Аз също. Сега няма да ти правя чекпоинта, защото остава се мъчиш. Ау, измамиха те. То няма чекпоинт. О. Стой са. Не, стой, качи се да ти я подам. Дай. Освен, или ще можеш. Да. Така, пада ли? Не. А, добре, закрещи сме, значи. Да, ако не са за мене, стой. Стой. Давай, набирай се. Набирай се! Айде. Давай, Сашко! Нагоре! Не става, нека ти е главата. Еми, ще се лушкаме. Явно. Елчо! Ти горе ли си? Здрасти! Не ми кажеш горе. Горе ли си? Да. Минах го. Хило! Хай! Как си? Ми... Знаеш какво? Чао. Оле, отказа се така. Можеш ли да се катериш с лашкане? Да. Еми, давай. Аз това се опитвах да направя, там обаче бях много дълго. Започи от началото. Ах, тая ръка, ще я щупя. Така, тук е едно бутонче. Какво ще стана, ако го натисна? И сега гледа, ще се взривява всичко. Перфектно. Цък. Какво стана? Чш, май ги забързах. Тоест, пак ли трябва да скачаме? Аха. Така са бавни. Така са бързи. Или така ми се струва? Не, така е. Добре, чакаме те. Давай! Чай да си харесам перка. Ай, тая. Взех я. Ей, то беше даже идеалното време да се хвърля. Да, не знам, що не се пусна. И ми не знам, беше ме страх. Чакам. Не, са съм на криво. Уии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 ii Абе, брат, той изобщо ще сте нагодили ли, то си е ригнато. Ей, чакаме. Ей, сега би трябвало да стане. Ей, сега би трябвало да стане. Ти си! Не! Лъжец, измамник! Ела си при мене, а? Айде, бебчо. Как те хванах? Ако е само може да се покатери, ще те вдигна, ако се хванеш за мен. Не. То вече не мога да я хванеш. А! Хванах се за капката си. Давай! Ей, направих ти играта, бе. Сега нимай да не се изтропаш, молим ти се. Насам. Е, на това тук трябва да се хванеш. Не, бе! Ненормалник! Стой! Не! Точно това си говорихме преди малко, как ме е страх да си объркам ръката, брат. Хвани ме! Стой, секунда. Не може. Давай с другата ръка! Стой! Брат, сега ще падна заради тебе и ще убия. Я се набери! Стой, виж. Набери се. Толкова може. Замо. Пусни се. Сигурен ли си? Да. Набирай се. Давай, набирай се. Ама, горе трябва да се хванеш, не отдолу.
Стой, така, кутушкам се напред, назад. Знаеш какво? Хвали ме за кръка! Хвали ме за кръка! Аз те държа! Аз те държа! Пусти се с двете ръце! Пусти се с двете ръце! Хвани се за мен! За кръка трябва ми се хванеш, да мога да си ползвам ръката! Абе, за кръка, бе! Стой! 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 Ти си ръката от там, брат. Не ти. Говорим се, стой. Хвана ли ме за кръка? Да. Пускам те с ръката. Така. Хвани се другата ръка. Давай, набирай се, набирай се. Добре, добре, добре. Давай, давай, давай. Ти, ти ме остави, ти ме остави, ти ме остави. Така, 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 така. Ей, добре, бе. Аз съм тука спасително куче. Напиле. Чай сега, хвани се за друга перка. За да сме за различни. Айде, де. Добре, хванах се за тая. Добре, ще изчакам просто да дойда сам. Не, не за тая. Аз съм за тая. Чакам просто. С кое? Не съм сигурен. Не! Аз не го направих. Давай, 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 давай! Не, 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 не беше правилно. От тук изглеждаше. Това ми на толкова близко. Това ми на толкова близко. Сетих се. Ей, сега трябва ще скоча. Хвана ли се? Не. Не. Далеч от истината. Дай. Айде! Айде, брато! Пус! Какво трябва да правим, не знам. Трябва да го минеш. Мисля, че горе-долу се усетих как аз. Така. Аз съм по ти откачените неща. Избутаме по средата бях. Накрая съм! На последното съм! Направи го. Тука съм. Така, о, отново има кладенец. Сега трябва да се хванем за това. Ама тука тая перка нещо не ми харесва. Знаеш какво? Трябва да, да скочи, да се пуснеш и това те изхвърли нагоре. То това няма изхвърли нагоре. Напротив. Горе съм! Как ми лавна, как ми лавна? Къде трябва да отида, бе? Брат, ти нормален ли си? Майко! Върна ме! 5 минути, 5 минути трябва да го минем. Това ако не го минем, приключваме. Ти до 5 минути няма минеш по... Брат, събличам се. Не съм правил клип без дрехи. Не знам това, не мога. Откачвам. Хванаха ме лудите. 07! Пишете на въсето. Какво? Изрод. Ти ме качи! Заповядай, пак заповядай. Майка ти, де! Горе съм! Горе съм! Горе, бе! Така! Дай да мешам. Нали знаеш, аз съм ненормален така. Откачам! Стоян Колев, ти ли си? Така! Ей сега го правя, ей сега го правя, ей сега го правя. Така. Да, добре, изчакай, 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 то си отива почти до края. Сега там внимавай много. Дай. И сега тук какво трябва да направя? Той идва към тебе, трябва да скочиш. Скочи на това. О, майко мило, това ще е гадно. Да, аз сам паднах. Така. Това е максимума.
Свива се. Как свива се? Чакай си капна, че... Така! Ей сега го правя. Така, на последното съм. Така! Тука съм. Елчо, кажи, че вярваш мене най-после, бе! И да го видя пак, не го повярвам. Добре, виж колко е близо! Да, бе. И що не скачваме до там? Хвана се! А! Само, дай! Че... Ми, чакай, другата ми ръка не ще. Така. Айде сейвинг. Чакай. Ус! Горе съм! Айде! И сега? И сега трябва да слизам надолу. Ама тук има някакви кутии. Трябва да слизам надолу. Има някакви кутии, дай да ги разместим. Какво трябва да стъклото ли да счупим? Не. Това няма да излезе май през тази дупка. А, излизаме. Няма дупка, в която ако нещо влезе, да не излезе. Нали? И какво като ги изкараме с това? Да видим какво пишем. Може ги, ако поставим по едно на червените такива или да закрием червените. Е, това червеното да го закрием изцяло. Има точно толкова. За по две на червено. Добре. Аз две наредих. Според мен не е това. Стой да видя долу. Не знам. Та дупка трябва да отворим по някакъв начин или просто да изкараме всички кашони отвътре. Не е така, как си го представях. Ако се опитваш да скочиш отдолу, просто умираш. Мисля, връщай. Добро. Не, дай да ги изкараме. Те там има две. Дай това ще отворим тук. Добре, дай, виж дали така ще станем, въпреки че не вярвам. Да, изобщо не вярвам даже. Трябва да потърпам мамка. Не, трябва да ги изкараме. Дай ми. А, чакай, стой, не, то се отвори. Готово! Моля? И сега? Прецакам. Ага, не, отстрани, трябва да се забеш. А това как реши да се отвори? Не знам. Явно е... Един не стига на дупката, трябва двама. Да бе, има и такива дупки. Брат, това следващото е уникално гадно. По-гадно от предишното. Казваш. Не, аз така си говоря. Чакам. Надявам се не мен. Да не. Ай, това да не тръгна, бе. Това що се движи, бе?
А то се движи леко. Ясно. А саде? Давай. Не! Не! Така, дърпаме, дърпаме. Добре! Накрая съм Елчо! Да, брат. Притеснявам се? Не, вярвам в тебе. Лошо. Така. Ще го направя. Ще го направя? Да, издърпай се. Готов! Така? Айде, айде! Горе съм! И сега? И сега какво? Това е финала! Ето го! Скачай! Готово! Поздравления! Едно в удивителни финиширахте този мап. И няма финиш реално. Интересно. Скачам. Еми GG, да. Той е без финиш този мап просто. В смисъл това е финиш. А, ето бе! Да. Аз му давам... Йей! Лайкче! Измъчени! Почти 2 часа. Ох, това ниво беше изключително мъчително. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.